говоря с Петя, там като се срещали там като се дава на шатия. Да, от понеделник. И ще да кажа. Знаете друг начин, ако се чекате българска дума пич. Каква е думата? Да осъзнаете друг начин, ако се чекате българска дума пич. Да. Добре, ами благодаря ви, които дойдохте. Тези от вас, които не са, колко от вас не са били на Startup Weekend всъщност? Добре, половината, така че значи наистина тогава е важно за тях. За всеки случай, за тези, които не са с нас днес, записваме видеото, понеже всички знаят, че ги качваме онлайн и станах малко мързливи да идват на място вече. Това е супер, няма се налага да стана между нами подробно. Startup Weekend е 50, почваме какво е Startup Weekend, къде да намерим повече информация, Judging Criteria, общо всичко, което е по аджендата за днескашната среща, която може да намерите във Facebook групата на Startup Weekend Varna. Така, ще отворя сайта, за да не пропусна нещо. Значи, първо цялата информация за Startup Weekend Varna може да намерите на varna.startupweekend.org. Startup Weekend е американска НПО организация, която стартира в Сиатъл преди около 10 години и понеже събитието е толкова позитивно и добро, те се получава така, че в момента във всеки един град почти се организира такова събитие. Значи над 8000 града по света, над 150 държави, над 250 000 предприемачи, над 70 000 стартъпа са били родени като статистика за последните 10 години Startup Weekend. Формат е лесен, 54-часово събитие. Всички се събират в петък в 6 часа, минават регистрация. Съответно има контрол на достъпа до самото събитие и презентират идеята си във формата на elevator pitch, във времето на една минута. Какво трябва да включва презентацията? Около 5 секунди се говори за себе си, т.е. цялото събитие се провежда официалната част на английски език, а работния език може да се бъде и български вътре в групата. Миналата година в няколко от екипите имахме чужденци. Те се работния език също беше и английски. Но презентациите се правят изцяло на английски задължително, защото те се качват просто след нашата страница. Ние ги съветваме към Startup Weekend и тяхната мрежа от бизнес ангели и инвеститори, които се интересуват или изобщо други стартъпи по света, които правят нещо подобно, могат също да се свържат с тези хора и да създадат такъв международен някакъв екип. Тоест, дава се възможност. Тук може би ви ще кажете, аз не искам целия свят да знае моята идея, защото някой ще открадне и ще направи и нали, пашли съм този прецакане там, дето няма да настане. Обаче не е точно така. Защото ако една идея е толкова лесна да бъде открадната и репликирана и направена където е било, значи тя не е толкова добра идея, защото всеки може да открадне. Другото нещо е, че един инвеститор, когато поглежда върху един бизнес, той отчита 10% като идея, 40% като екип и съответно неговия бекграунд и 50% execution. Ще ви дам пример. Ако днес Христо ми сподели неговата идея, аз реша да открадна, понеже той има икономическо образование, пък аз имам техническо, моята идея ще се разви малко по технически аспект, докато неговото ще се разви може би по-икономически маркетинг и каквото да било там. Освен това, той ще има екип от 4-5 души, които също ще имат някакъв негов бекграунд. И аз също ще имам екип, които ще имат техния бекграунд. И на база на този бекграунд идеите стават коренно различни и почват да се отдалечават във всеки един момент. Начинът, по който го изпълняваме идеите си е тези 50%. Кои хора познавам аз, кои хора познавам той, как той ще подходи към определен проблем, как аз. И след един бизнес претърпява изключително много метаморфози. Nokia е била фабрика за хартия, не така? Сега правят телефони. Минали са през сателити, монитори, телевизори, които са стигнали до телефоните. Това се случва за всеки един бизнес. На Startup Weekend се ражда една идея. Най-ценното, което получавате от Startup Weekend е така наречената обратна връзка. Може да го представите пред изключително много хора, които с това се занимават. Значи ние имаме изключително богато портфолио от ментори, които са минавали през тази процедура. Може да видите на сайта на varna.startupweekend да прочетете. Имаме също техните Facebook и LinkedIn акаунти, така че може да се свършите директно с тях и да говорите. Имаме от гледна точка на SEO, маркетинг, development, user interface, finance. Портфолиото от хора, които могат да ви помагат по време на Startup Weekend е ужасно голямо. А на къде бях тръгнал с това?
че на стартъп weekend точно се получава тази голяма обратна връзка. Тези хора могат да дадат такава. Самата публика може да каже дали се интересуват от вашите идеи или колкото да е невероятно nobody cares about it. И най-вече журито. Журито е, както каза наскоро Любен Белов от основателя и един от основателите на Launchpad, това е един от високорисковите инвестиционни фондове, който е базиран в София с бюджет от 9 милиона. Каза, аз съм се срещал за последните 2 години с над 2500 души и съм чул сигурно още толкова идеи. И мога да оценя добрата от лошата идея, мога да дам веднага обратна връзка. Тоест тези хора виждат потенциал и могат да насочат наистина в правилната насока, а те всъщност са там, за да могат да инвестират в стартъп. Журито ще се състои от... Журито на стартъп weekend във Варна винаги се състои само от хора, които дават пари на стартъпи. Съответно сме поканили Дилян Димитров, който е кофаундър и основател, един от основателите на Eleven. Това е другия инвестиционен фонд, който направи с европари, с 11 милиона мисля, че разполагат. Румен Илиев ще представлява Launchpad, Августина Пашева ще представлява Воевода Ventures. Те са малко по-голям инвестиционен фонд и взимат стартъпи, които вече са малко по-напреднали или по-завършили, правят последващото финансиране, като им помага да се релокират в Сицилиевата долина. Имаме Петър Шарков, той е президент на Started Smart. Те наскоро направиха своята собствена преакселераторска програма, нещо като инкубатор, така мога да го кажа, с невероятни курсове, помощ, просто беше много добре и смятам да го повторят през септември месец. Имаме Павел Пенчев, който е изпълнителен директор на Еконт. Еконт, не знам дали знаете, си има собствена такава инвеститорска вътрешна програма, т.е. ако вашата идея е свързана с логистика или нещо свързано с логистика, да използва услугите на логистика, да кажем онлайн магазин, който ще трябва да се върши с някаква система, която доставя нещата, които предлага. Това е човек, който би се заинтересувал да инвестира в този стартъп и да му помогне да се развие. Дили Маджарова е Business Development Manager в метро реклама. Това е общо взето една от най-големите компании, която държи билборди и те всяка вид реклама извън градовете и по търговските обекти. Те също имат нужда от иновативни хора, които да представят рекламата по нас. Ще имат специална награда на Startup Weekend от 2000 лева за екип, който работи по тяхна идея. Имаме Галин Динков, който е съосновател на една от софтуерните варненски фирми, която се казва Зарива. Те се занимават изцяло с Game Development и Галин е там, за да търси проекти, които са свързани точно с Game Development. Тоест, ако някой измисли някаква много иновативна, интересна игра, той ще е първият човек, който ще се вдигне ръката и ще се опита да инвестира и да привлече този човек в екипа си. И на предпоследно място е Рун Сонсвал, той е основател и изпълнителен директор на First Online Solution. First Online Solution е от също големите барненски компании. Те се занимават както с онлайн маркетинг, SEO, WordPress вебсайт, в последно време стъпват на ап приложенията. Както слушателите много обичат да казват, понеже аз рядко виждам криза състояние. Той има над 54 различни бизнеса, които управлява и човек постоянно инвестира в нови и нови неща. Миналата година той предложи пръв на победителя на Startup Weekend Varna да кофинансира неговата инвестиция, да инвестира инвестицията на Eleven, т.е. Eleven иска да инвестира в него и той предложи да също да добави и също така Димитър Георгиев. Може да прошили повече за тях, няма повече да ви говоря за това. Да се върнем обратно на... Казах ви за 60-секундния пич, казах ви за това какво, че не е опасно някой да ви открадне идеята. По всяко време може да прекъсвате и да ми задавате въпроса, ако нещо не е ясно, да не забравям да ви изтървим нещо. Сега какво трябва да включвам пича? Имате само 60 секунди. Всички говорят, разсеяни са. Някой път микрофона почва да бучи. Някой говори, никой не възслуша. Те са изслушали преди това 20 различни други идеи, вече им се напълнил главата, от тук не могат да възслушат. Вашата идея трябва да може да презентирате по много outstanding начин. Наистина да се различавате от останалите, за да може съответно да привлечете вниманието и последствие да привлечете повече хора в екипа ви. И когато, да кажем, вие много добре презентирате, след това, когато се оценяват самите идеи от аудиторията, при вас има 10 души, които чакат да бъдат част от вашия екип и може да изберете най-добрите от тях. Докато
Докато ако сте имали ако дори имате гениална идея и по-лош 60 секунден пич, тогава по-малко хората при вас, после ви трябва да ходите да ги търсите и понякога път реализацията не става толкова добре. Идването на Startup Weekend с пренаправени екипи е голяма грешка. А защо? Защото хората, които се познават, те имат нещо общо помежду си. Тоест, учили са заедно, работят в една сфера, колеги са, нещо ги свързва. Тоест, те имат един и същи бекграунд. Тоест, контрибуцията, която те могат да дадат едни на други, е много минимална. Докато на Startup Weekend има хора от всякакво различно естество и различен бекграунд. Умешвайки се с тях, човек може да получи най-малкото или по-добър нетворкинг, съвсем различна визия върху идеята си, много повече да се облагороди и да се развие. Ако, примерно, да кажем, аз водя екипи 5 души след себе си и съм казал, имам гениалната идея, не ще печелим, ами те много рядко ще му апострофират и ще надградят от моята идея, така ще да стане по-добра. И затова тия примейт екипи, нали, съществуват, не ги забраняваме, но като цяло са не е много добра. Не е много добро нещо. И да се върнем вече наистина на пича. 60 секунди, чисто, ясно и кратко. Не е нужно да запомняте 60 секунди. Имам един познат от Facebook, който казва, ако не може да кажеш идеята си в едно изречение и всеки да те разбере, значи не е много добра идея. Трябва да е сем. Тоест, казвате се в рамките на 5 секунди кои сте вие, какъв е вашия бекграунд, разказвате за проблема, който не сте намерили и идеята е вашето решение съответно. Последните секунди на пича ви може да кажете от какви хора имате нужда. Примерен elevator pitch, който сега ще ви направя, ще обясня защо го правим така. Hello, my name is Galen. Мисля, че няма проблем да го кажа на английски. My name is Galen and I'm a software engineer since 10 years. I've been working for TomTom doing GPS routing and navigations. You know how the public transportation is Varna is. It's very hard to find when the bus is going to come. There are multiple buses. I don't know the routes. If I'm a foreigner, it's absolutely impossible to find my way around this city. My idea is to build an application and website where you can see the lifetime timetable of every bus for every bus stop in Varna. I need 2 developers, one for iOS, one for Android, one web developer and one designer. Thank you. Ето така го структурирам. Първо казах за себе си. И забелязвате ли, аз не казах, че съм работил, нали, аз съм правил много неща през живота си, но не казах, че съм бил в Макдоналдс, не казах, че съм работил по хотелите, а казах точно това, което хората ги интересува. Аз съм работил за най-голямата компания за карти и навигация в Европа. Съответно, аз разбирам тези работи, вярвайте ми. И че съм моят бекграунд, че всъщност не съм маркетолог, ами съм софтуер инженер, значи имам някакъв технологичен бекграунд. Второто нещо, което казах, е проблема, който се случва, а именно, че нямаме разписание, нямаме табла, които да казват кога къде идва разписание, макар че днеска вече не е релевантен този пример, защото днеска кмета пусна такова, ако сте чели във Facebook. Пусна ни пример, всеки спирки и всеки автобус стои. И освен това е лайфтайм, пуснаха GPS система днес, така че наистина може да се проверят всички автобуси на градски транспорт, кога на коя спирка идват и къде се намират в момента. Така че вече не е релевантен пример. Да се върнем обратно, описахме проблема. Varna traffic.com се казва сайта, да приключим с темата. Следващото развитие на идеята е къде най-близо има такси, примерно. Ами тя вече съществува, за съжаление, да. Това, което ще довърши, после ще кажем така. Запазете идеите за след. След това казахме за това какъв е проблема накратко и казах какво е решението. Направим апликации, сайтове и казах какви хора имаме нужда. С това приключва пича, беше ясно, кратко. Горе-долу трябва всеки да може да я разбира. Колкото повече кажеш, толкова повече има шанс някой да не те разбере. Относно идеите, няма нищо лошо вече да го има. Много хора нали казват, ама сега тази гениална идея, тя е така и така и така. И то вече има 5 такива на пазара. И едно от тях е Google, другото е Facebook, които ги прави, нали няма как нито ги победиш с пари и конкуренция, защото има големи компании, които седят за тях. Няма нищо лошо идеята ви вече да съществува, въпросът е да направите по-добре. Историята показва, че не първият, който е изобретил нещо, този, който е победителя, а втория или третия, защото е направил по-добре от него. Така че няма проблем.
Говорете за идеята си максимално много, получавайте обратна връзка, служите хората дали са ентусиазирани, дали наистина ни трябва, дали наистина искат да я купят, дали въобще някой го интересува. Защото би било много по-полезно да инвестирате всичките си спестявания, времето една година напред и хиляди нерви, за да разберете, че никой не се интересува от тази идея. Защото нали ще работите върху нея една година и накрая презентирате пред хората и казвате I don't care. По-добре по-раничко да ви дадат информация. И общо той като един подарък. Отиваш при някой и казваш, това е моят подарък, нали? Прави това. И той ти казва ми, искам да е малко по-висок, панелката да е по-розова и да е жълт. И отиваш, взимаш като правиш по-висок, правиш панелката по-голяма и да е жълт. Отиваш пак при това. Ето това е нали моят подарък, ще го купиш ли на тая цена? Той казва, ще го купя на половината от тази цена, която ти ми казваш. Защото искам да е по-голям, да е 2 за 1 и еди си какво си. Това го правиш на зелена точка на финансово, защото той може да ти знаеш колко ти излиза, колко искаш да го продаваш. Отиваш пак смяташ, правиш го по-голям, така, говориш до доставчика. Отиваш пак. Общо той е един постоянно еволюиращ процес. И затова казахме, че един стартъп идеята еволюира, защото чинок се почна от хартията, защото просто обратната връзка от хората променя идеята. Колко повече обратна връзка има, толкова по-добре. Така, след като приключим с всеки да си изкаже пичовете на Startup Weekend, даваме възможност всеки, който е пичвал, да си опише идеята на един голям лист хартия и след това публиката гласува. Всеки от публиката има по 3 стикера и гласува с стикери за различни идеи. Идеята, която е събрала най-много стикери, получава възможност да се избере маска, т.е. няма някаква награда за тях. Но просто по този начин, която идея събере най-много стикери, обикновено тази, която има най-много желаящи да се включат в този отбор. Много е важно хората, които залепят стикери на вашата идея, да ги запомните визуално, да говорите с тях, да им презентирате идеята, да се опитате да ги вкарате в вашия екип. Най-вече да ги запомните. Защото какво се получава в един момент? Те минават при всички идеи, нали? Никой няма да се хвърля само в една, той ще се хареса, набелязва на 2-3, отива, говори с хората, така. И в крайна сметка този екип, който най-много се му е харесал, обаче никой не го иска. И той почва салута на ляво-дясно, забравя другите 2 идеи. Пък вие като си го познавате, че е дошъл при вас, сте говорили, може да отидете при него, ти в кой екип си, още в никой. Айде бе в моята или те някакво се прави. Дори да не намерите идея по време на твичовете, която на вас не ви е харесала, включете се в екип. Идеите, които се презентират в началото в петък, имат 5% общо с финалните идеи в неделя. Такава еволюция претърпява за тези 54 часа, че бях поканил един инвеститор в Startup Weekend Пловдив миналото година, октомври месец, когато го организирах. Той има свободен ресурс около 100 милиона евро. И човека искаше да види идеите. Той живее в Америка, българин, така. И той дойде в началните презентации. И ги слуша към това всичкото е булшит, нали? Те идеи всичките са така. Викам, така не се прави. Аз така не дойш в неделя, не в понеделник, защото идеите еволюират. И в началото те са едни, но след като минат през този процес на менторстване, на идеи, на validation, на customer acquisition, те стават наистина вече бизнес. Защото разликата между бизнес и идея е огромна. Нали, идеи всеки има, но това, което прави пари, се казва бизнес. Така, и в крайна сметка някои от идеите бяха наистина невероятни в края на този Startup Weekend Пловдив. Хипериновативни, включваха хардуерни решения, повечето от тях продължават все още се реализират, което е голям успех. Да. Всеки ли прави пич? Който иска. Не е дошъл човек да има идея за да на Startup Weekend. Тоест има достатъчно хора с идеи. Не, това е логично, те ако дадат 100 души, ако те имат идея, те трябва да се намерят екип. Да. Като някой го прави, всички слушат. Точно така. Добре. Да. Общо взето всички седят, които ще пичват, ги изкарваме, се нареждат на една линия, един след друг минават и си казват за една минута идеята, взимат си листа, нареждат се на тъп, залепят си на стената и всички идеи или образуват екипи? Не. Значи трябва да имаш 2 или повече души, за да сформираш екипи, за да ти бъде позволено да продължиш нататък. Тоест, ти и още един човек трябва да успееш да убедиш още един човек. И това е логично, защото ако не успееш да убедиш никой за идеята си, може би не е чак толкова добра идея. Или не е озряващо. Или не е озрява, или пък някакви качества липсват, но в повече случаи не е добра идея.
или вече го има. Така, добре. Събитието започва на 30 в петък в 6 часа 00 с регистрацията. След това пичовете. Подсигурено е храна за всички участници, храна и напитки в рамките на нормалното. Менторите се появяват, значи минахме през варианта, още в петък вечерта се формират екипите, те сега почват да работят едни с други. Тези, които не са успели поради някаква причина да се намерят екипи или пък някой хора да в събота, защото петък нещо имат ангажимент. В събота сутринта стартираме един голям борд, където написваме всички екипи, от какви хора имат нужда. Тоест всеки от съществуващите екипи вече сформирани в петък, мога да кажа, аз имам нужда още от дизайна, но ми трябваше един девелопер или нещо от този тип. И свободните хора, които пък идват, ги слагаме в останалите екипи. Съответно не на сила, ако искат. Така. И започват следобеден от менторите. Те почват да дават допълнителни материали. От гледна точка на като бизнес модел Campus, Porter 5 Force, почват да обясняват да менторстват всеки един от екипи. За всички, които са на събитието, има подсигурен хостинг от ICN, основен спонсор на събитието. Също така от Amazon. Google реклами от Google са предоставени. Общо дето почти всичко, което ви трябва да стартирате бизнеса, го имате на лице. Amazon подава? Cloud hosting за $100 на всеки участник. Не на екип, на участник. Тоест можеш само да се... В смисъл, купуваш си билета. И печелиш хостинга на Cloud hosting. Дори да искаш да се сходиш, да се запознаеш с хората, трябва да имаш билет. Да, пък то не е такова събитие за разходка, честно казвам. Хората се заети да правят бизнес, всяка минута им е ценна и много не говорят. Освен ако те не искат да видят. Обичат да гледат и да се забавляват. Да, ами тази година специално, което сме решили да направим е, понеже миналата година имаше така доста интерес от външни хора, които искат да се присъстват на събитието, но не искат да участват, искат да служат само идеите. Тази година в неделя най-вероятно ще се обяви специален билет, който е само за посещение да гледане на финалната презентация. Това ще бъде малко по-ефтино от останали. Но ние искрено насърчаваме хората да дойдат да опитат да направят бизнес, защото за 54 часа най-малко което ще научите как да се направят, как да бъдат предприемачи, как да се направят стартъп. Самата атмосфера на събитието е невероятна, след малко ще дам възможността на някой, който е бил вече да поговори за това, за самата. Аз може ли да задам един въпрос? Да. Защо билета за финалната презентация трябва да бъде по-евтин? Не казах съвсем малко по-ефтин, защото не включва храна. Защо трябва да бъде по-евтин? Той трябва да е по-скъп. Де факто ти отиваш там и ти представят готови идеи. Ами, нали пак казахме за идеите. Готови идеи. Не, той има идеи. Всеки, да. Идеи в интернет има много, да, и даже са вече валидирани. Всеки нормален инвеститор или разумно мислещ инвеститор няма да дойде да открадне идеята ти, да налее $100,000 в нея и да се направи сам. Той ще вземе тебе като един супер мотивиран човек, който е родил, който спи, става с тази идея, толкова е страстен и мисли постоянно за нея и си дава толкова много енергията, че той ще предпочита на тебе да даде $100,000 и ти да го разработиш под неговото менторство. Защото в крайна сметка, ако той го направи с една идея, той няма физическото време да направи още 5-6 идеи. Инвеститорите те искат да инвестират в широко портфолио от услуги. Така, Добре, колко човек са в момента? не мога да ти кажа, честно казвам. Те постоянно се променят. Другото, което е в последния момент винаги всички се купуват билетите, защото такава няма малко разбиране. Докато на Запад винаги ги изкупуват в първите няколко седмици, тук винаги ги изкупуват в последните няколко седмици. Даже миналата година имах така обаждане, те бяха свършили много рано билетите миналата година, още в началото на май, понеже рекламната кампания на събитието почна в януари. Бяхме подранили, защото не беше познат формата. И през май месец имах обаждания, нали, аз съм на Леля Теди си, коя си сина и така, тя ми се обади, ако може ми уредиш ли билет за старата прикрит. Нали, всяка такива шурбърнащини. Обаче, за съжаление, формат на събитието позволява до 125 души и нито един повече. И нямаше как да допусна някои хора да участват. До сега вас между промоции налага ли се да правите? Не. Не ги е окей. Говори добре. Хубавото нещо, което е на Startup Weekend, тази година билетите са доста социални. Значи има промоция, която е доведи приятел, където двама души влизат на цената на един. Тоест, ако вие сте взели билет на регулярната цена, може да се вземете този билет.
Имаше доста добри ефтини билети в началото, които са за по-ранните, за Early Birds девелоперите. И последното нещо, което въведахме е груповия билет, т.е. 4 души могат да се вземат билет. Като това е, нали, всичко е цена на един билет. На днескашното събитие ще се раздадат някакви безплатни билета, така че вие сте късметли, че присъствате на него физически. Има мотивация. Да, абсолютно. 70 лева, който ги дава. Черния пазар. Така, цялата информация. Ами ако вече сме си купили билети, какво Черния пазар, това е Тогава мотивацията е, че каните още хора, които смятате, че могат да бъдат предприемачи. Повече информация за събитието и по-актуална информация обикновено излиза в блога на събитието. Но най-вече може да намерите всичко. Харесате нашата Facebook страница, която може да намерите на facebook.com/Startup Weekend Varna. Тук така излизат абсолютно всички неща, като при евента, това, че имаме специален лектор от Италия, който идва в четвъртък на 29-ти и предлага събитие, което по принцип струва 20 евро, но за тези, които са част от Startup Weekend е безплатно, където той ще говори за това как да се направите стартъпа, как да търсите инвестиции в чужбина. Има повече информация на самото събитие и общо взето всичко, което се случва, се анонсира тук така. Може да видите видеята от миналото на финалните презентации, или видите ключовете, за да се вдъхновите как искате ви да презентирате, да видите какви са грешките, които останалите хора правят, когато презентират. Едно въпрос. Да. Крайната цел, в смисъл, ясно, че е една идея да се достигне до степен на почти реализуемо смисъл и да се финансиране и така нататък. Но документално или нещо такова смисъл трябва ли да има и какво трябва да има? Или трябва да има само една добре оформена идея с подкрепа и с, да кажем, евентуално финансиране? Може да допълня въпроса. В смисъл, той е един лист, който той е ясно презентацията е една минута, но този лист може да бъде предварително попълнен и да е доста голям. Какво представлява една финална идея? Той е лист, който се закачва на евентуално след като идеята е презентирана. Да, той се може предварително да да, попълни. абсолютно. Той може да се попълни всеки момент, не е фатално. Тоест, финалната... Значи може прототип, не е нужно да е завършен софтуер.